Новите ми кодове за отстъпка в OZON.BG са ROS7 за 5% отстъпка на периферия и ROS7 Tech за 3% отстъпка на техника. Всеки път, когато ги въвеждате, помагате на канала. Благодаря! Добре дошли в Batman Arkham Virtual Realms. Какво става, хора? Аз съм Рос и в момента сме в Gotham City. Понеже обаче викам да не бавим, да започнем с първи акт Origin. И понеже играта има... И там, как се казва, VR experience ли, не знам точно какво е. Има история. Викам просто да направя може би повече от един клип, може би три общо или нещо такова. То не е чак толкова дълго, но поне да разберете. Пуснах субтитри, за да видите те, които разбират английски поне. Това са между другото майка ни и баща ни. Аз съм в момента малкия Батман, който няма тяло. Да. За хората, които са запознати с историята на Батман, знаят какво ще се случи сега, което е супер нелепо и тъпо, човек. Това е много тъпо, човек. Бокук! Има нещо много гадно във VR, като насочат оръжие срещу тебе, човек. Кошто, дугаш ме! Добре, изяз. Оф. Ако бяха дали просто бижутата, нямаше да ги убият. По някой път трябва да постъпиш... Да, като се правиш те герой, да, това каза той глупак. Коста, Алфред? Боц? Боц? Я не видим кой си изчистил носа. Не, глупост. Да. Ужас. Това е... Как да го кажа? Имението ни. О, мерси. Мерси, хубаво, че ми го даре. Щях те спукам от бой, братал. Защото аз съм Батман, разбираш ли го това? Опа, чайте да не ми виждате границите. По принцип да ги изключа, ама... Така, ето го нашето семейство. Еми, да, по някакъв път не трябва да се правиш те герой в живота. Сега каквото и да си лафим. Така, Кейп Таун... Ало, топофикация ли? Не, вика! Нищо и на вас да ви... Добре, както и да е, стари вицове. Така, можем да отидем... О, можем да отидем на две места, всъщност. О, не чакай. Това мога да го пусна, нали? То ще се телепортира. Така. Роската ще прави 24 часа в тук. В Пекин. Супер. Невероятно. Марта. Това е яко, човек. I like it. Така, съжалявам за границите. Уоо, това но... Еха... Това е брутално, човек. В принцип... Нямам огромна площ за игра, но в крайна сметка започвам сега. Отиваме на купона! Как ти? Хареса ли ви? Хареса ви! И така, дами и господа! Опа, мале човек, че почнем се завива свят, леко тук не знам що. Добре дошли в... Как да го кажа? Хралупата на Батман. Е, това е човек. Здрасти! Уа! Добре. Мале, нещо, имам проблеми тук, човек. А, така. Ето, това е моето нещо, човек. Гей, такъв чеп имам. Тренирам крака, тук. Да. Така, това нещо си го слагам тук. Опа! Да, жалко, че не го виждам тук, между другото. Много яко, човек. Сега. Тука! Варя си! О, да, бейби! А, това ми прави... А, окей! Вече имаме ръкавици! Страхотно! И сега... Маската! Предполагам, че в идните години VR вече ще е доста по-застъпен, надявам се. Не надявам се, ами 100% ще бъде по-застъпен. О! О, е! Кой е Батман? Аз съм Батман! Ти кой си, бе? Ще се бием ли? Добре, окей.
Така, натискаме калибрацията. Калибрирането е окей. Така. Естествено, е това е чак. Оня, ако го срещна, ще го убия. Това е, как се казва, grapple gun, т.е. който ме захваща на определени неща. Така, не знам дали виждате, защото още дооправям нещата с VR, понеже е малко по-сложно. Това какво беше, бе? А, това е... Добре, с това анализираме различни работи. И сега ще го сложа тук. Така. И накрая, но не по важност, дами и господа, нашето Минджаго! Аре. Накъде ще мятам? Ето сега. Бум! Едно от едно, дами и господа. А, така. Да. Малко беше с aim, но както и да е. Ура! Готови сме! Вече може да продължаваме. И така, дами и господа, да започваме! Yes, baby! Ако се чуете къде отиваме... Вау, играем ли се някаква подобна игра? Между другото, има и други, които не съм цъкал, обаче нещо такова ми се играе с някакви технологии в VR. Съвсем различно е чувството. О, да, бейби. О, да, бейби. Воу. Играл съм Batman VR, просто всеки път е много готино чекто. Той си едно, аз си едно съм тука. Чакайте, че ми падна ръката. Падна ми ръката, вижте. О, не, ръката ми. О, чакай. О, да, брат. Много готино. Много яка тая пещера. Имам и си прилепи. Често казано и в моя блок имам прилепи, аз съм байгалю българ. Мислих, че ще ме удари. Това може да си го... Откъде не може да си взема всъщност кръв? Така. Това е на Джокера. Айде, без Джокера сме вече. Така, тук може би трябва да вземе това нещо. Дискетата. Може ли... Гледам филм. Може ли само... По-тихо. Така. Това е последното видео, което сме получили. От Джокера. It's not yours anymore. He's mine. Mine. Ако се чуете кой е този е тук, той е един от нашите ученици. Hey. I never asked. What's the big secret? Who is the big bad bat? His name. Голям гад. Голям гад. Това кулнуса. Nice. Ще спукам задника. Между другото, Джокера в тази игра, когато е срещу вас, е брутално. Просто все едно наистина е пред вас. Много е добро това нещо. Играта от 2016 или 2017, обаче... О, а така, на луната. Човек. Така да се знаят, че идвам, Роската идва, по-точно Батман идва. О, не, това не искам да го игра сега, не. О, не, брат, не. О, добре, окей, сега ще го мина само набързо. Ага. Загубили сме връзка с Nightwing. Така че това, което трябва да направим е да го локализираме. Ето е тука, може би. Или... Как се натиска? Брат, може да ми кажеш как се натиска? Bad Computer. Там ли трябва да отидем? Окей. Grappling Gun. Искаш да застреля? Пат! Окей, взе. Брат, от кво си направим ти, бе? Уоу! Добре, окей, как ти да е? Айде, отиваме там. Чак! О, да, бейби. О, да. Така, вече сме от другата страна. Не знам дали трябваш да идваме тука. Но сега пускаме тук пробите. Сега ще видим кой е Nightwing. О, ето ме върто. Искам да видя как се бия, например. Гледайте какво става сега.
О, да, бейби. А това е анализатора, какво ми го... Така, това е холограма, по принцип, така че нищо не мога да правя с него. Найтвинг. Ето го. Ето го. Моето момче, къде си? Така, няма да видим какво мога да правиш. Няма да видим. Активирай карта капана, тук си заплашителен. Ето как ги оставя. Оу! Чай, че направо ми изкара. Акъла, това е. Ако ме гледа човек... О, той ме гледа така. О, това е много крипи между другото. Има нещо много крипи във VR. Така, сега ще го локализираме къде е. Найтвинг, което не знам как... В централен Готъм. Добре, отиваме да го видим. Окей, отиваме. В смисъл... И там можем да правим още неща в пещерата, но просто... Ще отнеме много време. Добре. Добре, тук между другото има някакви други работи. Уау, къси те с работи, човек, тук не се сещам. Уау. А, тук хващаме радио. Ей, стига пак ли код стоя, брат? Добре, отиваме към гаража. Така, моите момче. Отиваме към гаража и боцкаме това. А, това е с батлинга. О, човек, това е много яко, брат. Страхотно. Това е летящото, а това... Имам още 4, които... Така, това си отива и сега ще дойде колата. Батмобила. Ох, майко! Това е бас, това е много брутално, човек. Добре, окей. Взимам батмобила. Давай да тръгваме. Да търсим Найтвинг. Брутално е, брутално е. Така. Окей, телепортирани директно, за жалост. Хоп! Не можем да бъдем тук. Опа! Чайче, сега съм... Как вижда моята патка в момента, защото клекнах. Да. Сега, трябва ни скенерчето, брат. Работата не е добре. Multiple trauma. Няколко травми, имаме изчупване. Изчупване на... You must have been in agony when you died. Изчупване на врат. Сега, реконструираме. Какво се е случило тук? Ето виждате, чупени ребра, челюст и също така изчупена ръка. Трябва да намеря точно кога се е случило всичко. Добре, окей. Това е много яко между от сега. Даваме така, за да видим какво се е случило. Така. Оп! Окей, обаче той не го знаем кой е. Какво става? Къв си ти, брат? Много ли си отворен, а? Брат, той я ми върни парите от слънчака. Чай, това да не е хитман. Това е хитман. Така, оп, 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 чакай сега. Мога го спрем, можем и да върнем. Значи трябва да видим... Уоу, уоу, чакай. Какъв е тоя човек? Това не е Жокера, със сигурност. Сега. Уоу, добре, да спокойте се малко, момчета. Тук за малко да го нацели. Е, о, и тук не го оцелва. Мале, ааа! Така, обаче... Та е леко назад. Ето към му чупи ръката. Сега, какво да направя? Само че къде му е? Аз не видях да го удря в челюстта, човек. Така, продължаваме. Ох, то тук е GG, брат. Тук е края. Абсурд с една ръка. Уоу! Какво направи то се? То смета...
Кво направи, бе? Той метна нещо, с което му скъса въжето. Е, човек, кой е тъпо, брат. Айде, джи-джи. Джи-джи, брато. The fatal blow. I should finish scanning your other injuries for clues. Така, the fatal blow. А, значи не е тука. Окей. Добре, ще трябва да върна някъде, значи. The killer anticipated your move and cut off your escape. Значи тука, крайна сметка, като е паднал, си изчупил ребрата. Сега въпросът е да видя само за челюстта остана. Трябва да върна обаче малко назад, защото няма да скучат работи. А, е тука. Е тука. Е тука го удари. Ето е тука, леко напред. Аре! Оп, готово. И сега мисля, че трябва да намерим момента, в който... Ох, брато... Това беше много брутално. Той направо си го разби. Нега. И сега чупенето на врата. Да ти букука, човек. Готово. Окей, сега изграждаме профила на убиеца. Аре, изчезва, бе, човек. Why did the killer flee the scene? И защо е избягал? Какво са видяли? Нещо са видели? Добре, реконструкцията я увеличаваме. Добре, тук е имало всъщност... А, тук докато се бият има някакъв свидетел. Ох. Сега трябва да намерим място, където е пипал по стената за отпечатъци. Оп! Е, тук моето момче... The witness was Jackie Flynn. Jackie Flynn, ето е. С пингвина, приятела. Трябва да им при пингвина, брат. Много яко човек. Опа, някой идва. Опа, явище. О, Батвинга е тука. Айсберг Лонж. Така. Това го ставяме тука и отиваме нагоре. Шляс! Ай, така се прави, брат. Жалко, че не мога да видим какво се случва. Но и Робин е изчезнал, така че Батман, Робин... Опа! Нещата стават много интересни, затова приключвам този клип. Така че... Да, отиваме при пингвина сега. Опа! Приключваме до тук, хора. Благодаря ви, че гледахте! И се надявам да ви е било интересно. Продължаваме следващия път.